Днес играем на Roblox, но не знам пак дали ми се чу думата здравейте, хора. Не знам. Но се тая. Днес пак играем на Roblox. Ко да правя? Все ще играем на Roblox, защото няма как да ни един ден да ни играем на Roblox. На мен ми любимата игра и Minecraft също. А за мен преди ми беше много яка. Ох, той как ще да ма бутни да умря. Те да умра. Аз съм между тунелче и дет не трябва да се удрям в него. Аз ги разбирам правилата от първия път. Само че този път аз помислех, че ще нещо така като лабиринт да прескачаме, ама то било да вървим по това. Ела, човек, и ме настигни. Даже мой да му настигни. Защото аз съм един куков лято. Аз съм едно кукло лято. О, мали, това е състезание, което ще стигне до подаръка. О, не, аз съм първи. Един дето стигнал, той сега ще го спечели, но може би и други. Но аз ще съм последния с най-малкия подарък. Ох, мисля, че първия получава най-малкия подарък, а пък последния най-големия. О, супер, че съм последен. Така си мисля. Викам, че е супер. Може... Не, стига, човек. Не. Аз продължавам да се убивам. Не, стига, човек. О, да догушам, дойде да умирам. Вече искам на Roblox никога да не умирам, ама никога няма да стане. Арба. О, как ми се играе на GTA San Andreas. Ако я имах, даже стилката не ми каза, ние с стилката сме приятели, даже стилката не ми каза това приложение, откъде да го инсталирам и не му вярвам дали от интернет. Да се тегля игри безплатно, те дето са с пари, да ги тегля безплатно. Те такива като GTA San Andreas, GTA Minecraft и там другите GTA-ки. И има и други игри. И заради това го искам това приложение. Ама ако мога да си изтегля играта с педо. Аз иначе не знам как се казва, ама иначе те и викам. Дано да има тази игра. Играта с педо. Не! Ама как я се стигнах? Не, всички вече са го минали. Как? О, майко, как заснанах и са. Оф, много ми тъпо. Защо не мога да мина този тъп лабиринт? Стигнах до второто това. То с 300 зора. Не, като съм в напрежение, ядосан. Ние да сплатят. Ние душеци му очакват. Те са... Не, аз не съм последен. Ама дано най-последния, те ли е последния или какъвто и последен да и да е втори и там назад да получи най-големия подарък. Дано аз да съм първия последен. Дано. Ако съм третия, ще е най-тъпо. Оф, направо вече почвам да хващам нерви. Ма вече... Не, махам се. Не, почвам вече да се дразня. Но ми гадно, защо не мога да мина едно тъпо ниво? Едно тъпо ниво не мога да мина. Не знам на коя игра да играем. Играли сме на всички. Освен Gangster Vegas, ме не мислях. Играй. Да видим някоя в Google Play. Brawl Stars ми се играе. Изобщо. Иначе е басяката. Добре, бе.
Аз хора, иначе преди имах ето тази игра купена. Сега ще ви я напиша. Ето тази GTA. Кога ми се купи, човек? Не. Инсталирам я. О, аз не знаех. И сега трябва да трия. Ох, ще трябва да трия много неща. Ще изтрия тая. Кодовите няма. Това да, вече не ми трябва. Голфа не ми трябва. Ами, Roblox няма. Абе, шерията, Фейсбука. О, добре бе, като изтрия нещо тук не може ли? Айде един месенджер да изтрия и той е Фейсбук. Само едно нещо. Не, тая. Не, много събирах. Screen mirroring. О, доскоро булсат. Много неща вече не ми трябват. Голф не ми трябва. Аре шерията. Ей, това. О, Viber не са 3. И то пък колко много. До тая джетяйка. Не знам. Доскоро кодове. Само едно. Едно нещо. Доскоро. Много събирах пари. Много герои. Съжалявам. 10. И сега още ще трябва. Тъй, иначе сега трябва да приключвам с клипа, а пък утре ще ви пратя клип на GTA San Andreas. Надявам се да я привърта. Като се върна, иначе ще го пратя клипа GTA San Andreas. Но трябва да изтрия тези 3 работи. Друго нямам. Това е много смешно. Само 3 неща. Не. Какво да направя? Направо са чудо. Супер! Няма го. Ама GTA San Andreas е толкова мощна, че трябва да изтрия всичко. Това ще изтрия. В Roblox ще ми липсва, ама няма как да не изтрия. И Майнкрафт замина. Доскоро Майнкрафт. Да ми пари. Ама няма как. Я промиса. Аз си помислих, че над 1 милион изтегления. Пак, нали? Да. Пак ще трябва. Хора, надявам се за сега да ви хареса клипа. Можете да ми пишете в коментарите и да се абонирате. И не забравяйте да струшите лайк бутона и да се абонирате. И не забравяйте всеки ден